Аз не съм инфлуенсър, но когато нещо работи, трябва да се сподели. Става въпрос за продуктите на Panorama Professional, които случайно видях в интернет. Аз съм маниачка на тема продукти за коса и грижа за косата като цяло. И реших да си ги поръчам, като не очаквах кой знае какъв ефект. Обаче... И даже това, което държа, е вече втората ми поръчка, тъй като първата вече съм разнищила. Съответно не знаех, че ще снимам. Продуктите, от които аз се очаровах, са тези два шампуана, този двуфазен балсам без отмиване и тази маска. Този шампуан, който първо изпробвах, той е от серията им против косопат, обогатен с биотин, кофеин, пантенол и цинк. Има 12 билки, екстракт от 12 билки в състава му и е безсулфатен, което го прави доста щадящ, подходящ за ежедневна употреба и аз наистина не спирам да го ползвам. Другият шампуан е ето този. Той има 4 вида масла: масло от жожоба, чайно дърво, конопено масло и арганово масло. Има 12 ефекта в едно. Увлажняване, възстановяване на скъсаните връзки в косама, дълбоко почистване. Аз съм с мазни корени и сухи краища и след ползването на тези продукти мога да кажа със сигурност, че косата ми издържа един ден повече без да я мия. Третият продукт е тази невероятна маска от серията Bondplex. Тя е от серията съответно с този шампуан. Също 12 ефекта в едно, увлажняване, възстановяване, също с 4 масла. Може да видите текстурата, много е лека, също време уха е невероятно. Кучето ми тук що ми изяде коза за отстъпка. Отървахме го. Моята коса също се накъсва супер много и смятам, че тази маска наистина доста ми помага. От сигурно 2 седмици използвам продуктите, като ги редувам двата шампуана. Сега ми пристигна и новата пратка, като ще включа и тях. И наистина ефектът е грандиозен. Преминаваме към последния продукт. Това е този двуфазен спрей без отмиване. Той е Leave-In балсам. Виждате го, той е супер лек. Няма как да ви отежни косата, същевременно разплита много бързо, прави косата толкова мека. И това, което мен ме спечели в него и за това си го поръчах, че става да се използва по метода на къдревото момиче, за тези, които го са по метода, което значи без сулфати, силикони и всякакви такива вредни неща, които се натрупват на косама, изсушават го и не са много подходящи за дългосрочна употреба. Докато тук това го няма. Ако вече не съм изписала някъде името на сайта, ще го изпиша. Благодарна съм, че намерих тези продукти на Panorama Professional. И между другото, това, което забравих да спомена, е, че всеки от тях е по 400 мл. Не знам за вас, ама аз това ще го ползвам до другата година. Аз си мия косата през ден, не е само в неделя. Набързо ще се похваля и с новите продукти, които пристигнаха в кутията. Първо, която беше опакована много сладко и имах код за отстъпка, който видяхте преди малко, което за мен това е много важно, защото показва едно отношение към клиента. Не знам, аз винаги много го ценя и ми става много приятно, когато има такива търговци, които гледат клиентите си. Това са нещата от новата ми поръчка, допълнение към продуктите от серията за косопат. Това е балсам против косопат. Нямам търпение да го пробвам. Единствено пробвах аромата и е уникален. Уникален е. Между другото и аромата на всичкото отгоре се съдържа супер много време върху косата. Не знам какво нацелих и какво направих, обаче който разбира, тук се спира. Това е тоник против косопат с 12 билки, екстракт от 12 билки, с кофеин, биотин, пантенол и цинк. И това са ампули против косопат с 3% прокапил. Запознатите знаят, че прокапила е едно от най-силните действащи съставки против косопада, които също така удължават анагенната фаза на растеж на косама. Така че наистина ще влязат в употреба, нямам търпение да ги ползвам.